Аз не съм ги гледал Да кажем, прямо че видеята. имам някакви наблюдения от тук там и е доста по-добре спрямо английските канали. Всъщност Кобилкина е много ред пиво, by the way. И тя обучава жените как да бъдат женствени по принцип. Да, ако искаш, може да те обучи как да манипулираш всъщност мъжа си, обаче чрез своята женственост, не просто нали с пуси. И всъщност аз не виждам нищо лошо в това жената да използва своята женственост, да взима нещо от мъжа до нея. Защото ние направим също, ние използваме нашата мъжественост да взимаме това, което искаме от жените. Ние от тях искаме тялото им, искаме секс от тях. Генерално, разбира се, това искаме и деца и така нататък. Но на първо място, призът на една жена е нейното тяло. Ако тя спре да прави секс с нас и се отпусне нали, много и вече не ни привлича, ние вътрешно може да искаме да тя да е жената до нас. Обаче, ако ни привлича, не може да се излъжеш просто. Реално, Кобилкина дава добри съвети, сега тук ще има маля стане откачена, знам се какво, обаче хората просто, те вече са сложили един лейбъл на Кобилкина и даже ни дават шанс. Тя го предизвика до някъде това с някои от нейните видеа, говори малко по-странно, седно откачена в някои случаи. То тя е рускиня човек, между другото, и затова използва по-различни изразни средства. Да, а пък рускините са доста по-сякаш женствени от колкото... Да, да, по-женствени са определено. Да. Доколкото знам, в Русия има не недостиг на мъже, но има значително повече жени, отколкото... Да, и жените по съвсем различен начин се държат между другото с мъжете там. В смисъл, там мъжа е на пиедестал, докато тук в България жената е на пиедестал. Руснаците въобще не цепат басма на жените. Много рядко е така, примерно някой мъж да е чехлю там. Някак си се знае кои са задълженията на мъжа и кои са задълженията на жената. Да, роли и се спазва някакси. Естествено, в днешно време има вече някакво разминаване, но в България е много по-осезаемо. Моята теория за това нещо е, че Русия е много бедна страна. В принцип, жените сами по себе си не могат да оцелеят там. Нали имат такива, които могат. Не е толкова бедна. Смисъл... Затова има най-много порно канали и рускини. Има бедни такива местности, но е като България. Е, реално. Примерно на около 300-400 км от Москва хората живеят с по 500-600 евро. Да, разликата това е вярно, огромна. Това е вярно. Да, тъй като имам познати рускини, как да го кажем, и са споделяли информация от там. Сега това ще засегне много жени, обаче жените не могат да оцелят без мъже по принцип. По принцип е така, но това, аз не виждам какво нещо трябва да засягат. Има между другото... Е, аз пуснах анкета и 30% от жените смятат, че могат без мъже. Аз между другото, това съм го повдигал и в други наши подкасти, познавам момичета, които им е трудно да си намерят мъж, защото те прекалено много правят. Примерно познавам жени, които взимат по 3000-4000 лева заплата, да речем, имат си кола, в смисъл самостоятелни жени са. И реално им е много трудно да си намерят такъв мъж, който взима повече пари от тях, да е амбициозен и така нататък. Просто имат... е стандартен. Да, просто колкото по-образована е тя и колкото повече пари вади тя, толкова повече врати се затварят. Да. А при мъжа обратното, повече врати се отварят. Това е много добре казано. Да, да. И то причината е, че самата жена ги затваря тези врати. Повечето жени си мислят, че мъжът бил комплексиран и затова не искал жена, която вади повече пари и така нататък. Истината е, че на нас е ни пука дали вадите повече пари или не вадите повече пари от нас. Обаче това, което ни прави впечатление, е начинът по който вие се държите с нас, когато вадите повече пари. И повечето жени не се става успешен случайно. Трябва да си агресивен, трябва да си асертивен, трябва да не си кооперативен, трябва да може да казваш не. Когато го прилагаш това нещо върху дома си, върху мъжа си, той се чувства потиснат заради това нещо. Иначе, в принцип, семията вадиш ли повече или по-малко. Също така съм забелязал, тъй като аз имам комуникация с мъже, които имат средства много и жени, които имат много средства. И виждам огромна разлика между жената как се държи, като има средства. Много по-боси, много по-мафиотски, така ще го кажа. Властно. Да, да, точно властно. Докато мъжете, сякаш парите не им оказват чак такова голямо влияние. Да, да, ма не мисля, че това идва от мъжа. Имам предвид, че ако мъжа наистина е уверен в себе си, макар жената да изкарва повече от него, той пак ще се държи все едно е мъжа в къщата. Няма, той няма ще да... се държи, обаче постоянно ще има битки. По принцип, мъжът до много ранна възраст вече се му е писнало тези боси, мъжкарани, не знам си какво. И винаги мъжът вкъщи иска мир. Това е основното. Мир. Да, да, определено. За да можеш да водиш битки извън замъка си. Ако вкъщи жати не е кооперативна, не е сабмисив, някаква дума, която звучи много страшно и така нататък, може да говорим за това нещо. Мъжът не е окей, не може да се развие по този начин. И като имаш. Вкъщи пречи. Да. И като имаш такава жена, така че няма проблем с жените да вадят повече пари. Да, просто самата динамика в взаимоотношенията се обръща по някаква степен. Да. И също така, това, което всъщност привлича мъжете, нали също не привлича жените. И много е странно как жените, примерно, бях казал, че мъжете не се интересуват от това каква кариера имаш, дали си много образован, дали вадиш супер много пари. Примерно, ако сега сложим тук една жена, която е примерно 6 от 10 като външен вид. Не знаеш нищо за нея. И започва да казва, примерно, аз варя 10 000 на месец. Стане по-красива за вас. Не, не, не. Стане ли 7 от 10, примерно? Ако каже варя 10 000 на месец. Не. Ако каже завършил съм в Харвард, стане ли 8 от 10? Не. И добър човек също не върши работа.
Тя е добър човек. Ако ми купи Ламборджини, ще я харесам повече, по принцип. Да, обаче колко време? Да, да, да. Не, реално външния вид и самото привличане при нас мъжете е на първо място.